4 броя. Сменете се. Калянчо, я фани Вили. Имаш сила, бе? Сила имаш ли? Хайде. Той пич не е тренирал скоро, така че... Който някой се е изморил, мога почива. Иначе се фащайте. Тони, айде, фащай го то пич. Сменете се и братя. Братята, сменете се. Тя го фани то пич. Не, значи, Сашо, фани го е то пич да го бориш. Ето, ти си почини. Ти почивай. Кики, борите ли се? Карми, борите ли се? Айде, почнете и тия лев 10 лева. Айде, бори. Внимателно гледайте, останете живи. Чули, Кудо? Айде. Пани диагонално ръката, бе, Калуяне. Зорка, подпирай колената. Така, Сашо, мога да опиташ, да? Не бързай, намести се. Браво! Браво! Това е много добър събмишън. Браво! На плаващите ребра. Браво, Епич! Натискай с колената. Кудо, дигай краката горе, бе. Колената го натискай. Ами ето, иначе ти качва. Така, Сашо, ето, дава ти другата ръка за армбар, примерно. Разбираш ли ме какво става? Ай. Сега ъгъл трябва да даде, Сами. Ъгъл дай. Дай ъгъл или армбар търси, че това е много як. Як е като бик. Да.
Вили, гледайте там да не се излупате от това. Мини там, къде е празно. Смените! Много е як то! Защото не даваш ъгъл. Значи ако дадеш ъгъл, то ще влезне къде трябва. А ти като не даваш ъгъл и той малко да напъне тук, това и край. Трябва да даваш ъгъл, нали? Точно това дете ти показах там. Това е важно на триъгълника. Ъгъл като за армбар. Айде, слагайте там ръкавици и леко ще поиграйте. Леко не му нацепиш каската на този пич. Чули? Нищо е така без ръкавици ще поиграйте. Само му показвай. Ти имаш ли ръкавици? Не, така стадия. Кики, с Мартин почте играете свободно. ММА. Сменете се, некой ако е с духа, го почива. Кой иска? Фани некой. Днеска се избирате сами, бе. Давай. Така, почивай като има. Кой или фани него? Ма леко не... Леко. Айде. Там пак. Карми, с този пич продължаваш тия другите работи. А вие играете с Мартин свободно. Да. Играете бокс, кикбокс и от време на време сваляш на земята. Да, може. Айде. Там. Там и почте играете. Внимавайте тия пичове да не ви сгазат. Айде. Тури некой кукичка де. Или направи кълбо. Го натисни. Може. Това е булдог. Да. Може, Тони. Браво. Браво. Лазо, гледай, не заспиш. Не си бръкнал, трябва да бръкнеш. Ето, сега май влезна. Да, изтегли го напред малко. Точно така. Браво, бе. Събуй се и влез, ходи там, бе. Събуй се и ходи там. Така. И горе ръцете, и ако ти се отдаде възможност да събаряш. Подпиране на колена. Вили, братата са нови, са ме яки като животни. Така, точно така, Кики.
Като се изморите, може да спирате, почивате. Какво си мислиш? Да ти кръва в джудо. Хайде, пробай отдолу. Да. Да, браво, Тони. Да, така, браво. Сменяйте, некой ако е с духъм почива. Кики, айде сваляйте ръкавици, само борба. Така, Карми, точно така. Да отвори малко краката, обаче, че ги държи много близко. Кики, един рунд се борите и край. Пащай нека. Никому, че е много техника, той е така. Той е техничен и е много жилов. И е техничен и знае се бори. Той има усет за тия неща. Айде време! Ронги 4. Айде, вие почвайте. Като се изморите, спирате. Чули, Кики? Борба само. Айде, Мартине. Точно внимателно, без работа такива. Мартинчо, нали знаеш да тупаш? Така. Да, ако можеш да защитаваш, защитавай. Точно така. Върти се към него. Нагоре и към него. Айде. Внимавай, ако има душене, тупай да не заспиш. Кой ако искаш ги гледа, бе? Леко там да не се такова, леко, внимателно. Каляне, аз се изместете на там малко. Тръпни го, така. Айде. Айде, браво бе, Кики! Какво хубаво фърляне направи. Браво бе. Мартина, добре ли си? Мартина, добре ли си бе? Почини малко. Браво, много добро фърляне. Добре ли си бе? Почивай. Фърли много добре.
Така, само че дръж ръката. Ето сега и триъгълник можеш да направиш. Трябва да държиш ръката като заключваш. Ако не поддава другия крак, мога да го подсичаш кик. Така. Леко се пребиете, внимателно. Виж как се борят тия пичове. Нали? Айде. Вземи хубав гръб. Центрирай се отзад. Сега дай краката нагоре. Така, натисни го сега и ръката, виж къде идва пред тебе. Натам, това е омоплата се казва. Айде кик. Мартинец, стани ако трябва. Внимателно сега. Да. Я го пусни, Кики. Айде, стига. За малко да стане... Да, тя омоплата. Това, браво, бе. Айде. Карми, как е положението? Така. Вики, какво става? Всичко окей ли? Всичко окей ли, викам? Добре. Гледай се измушиш оттам. Точно така. Време! Значи вие двамата край. Спирате. Браво, пичове. Много добре. Идеални си. Браво, Мартинчо. Браво, Кики. Имаме качели още един рунд, нали така? Айде, един последен и край. Товарите ли се? Как не? 5 по 5. Браво, Вили. Така, изрут. Браво. Айде, последен брой. Раунди 5. Финал. Лови некой, айде. Фащайте се, ако не, почивай. Айде. Браво, Карм, точно така, ама и долу натискай. Айде. Да. Браво, Вили. Леко, леко. Да, леко, да. Леко се борете. Точно. Леко гледайте, останете живи. Нема нужда да убиваш некой.
Чао! Много як то. Як е много, да. Браво е, Лъгов. Така, Вили, внимателно, айде още малко. Кики, как е? Как е? Ти е студено, бе? Виждаш ли? Не е добре това. Трябва да наместиш. Намести се. Така. Намести и хубаво на колена стане. Ето е другата ръка е свободна пред тебе. Пред тебе ръката. Или американа, или кимура. Ето ти американата. Леко. Браво. Подсичай, бе, сами. Бръкни отзад. Да. Айде, то 10 секунди остана. Време, край, стига толкова. Хвата енергия. Учи се. Почнах да ядам. Това е по-често.